едни приятели, понеже са малко да свита администрации, като ни им стигат, се извикали приятели да им помагат на устойчивото развитие. Имаме... Чакай сега, че тук се развод. Чески. На космически буклук. Космически буклук. Знаеш ли кои са тези? Природо-математическа гимназия академик Иван Гюзелев. Принца целуна успящата красавица, тя станала, ударила му един шамар, нагласила се. Ето го и оранжевия Тони, който продължава да бъде съден от различни хубави жени за телесни посегателства. Той се изправи и обяви: има само два пола, аз и любовници. Още каза Доналд Тръмп: искам само мир и Гренландия. Овалния кабинет, Белия дом и спорен лидер на уж свободния свят. Невежеството и общедушието. Нашите карнавални гости вярват, че изкуството е онова, което ще спаси слепците. Те сътвориха няколко арт-инсталации и перформанси, свързани с известни шедьоври като Гербер, Пикасо, Ахинора Лейчи. Между описаните творби видяхме и нашици на чудовието. А сега, Светле, искам да ти представя Бъдни вечер по Габровски. Уж празнична нощ беше, а я прекараха шапки и грейки. Така излязоха много мисли. Всичко... Бомбонки за смучене. Наскоро... Обаче много емблематична песен звучи Remember Me. Трябва да си ме помните. Помните ли ме? Но ние можем да кажем: кучетата днес си лаят, карнавала си върви. Обаче по Габровски, Светле, знаеш ли как е? Не е кучето скача според тоягата, а кучето скача според луканката. То си е жива истина. Днесте, кой иска луканка? Я да ви на ръцете! Май Бог е за на луканка, купа! Не, грешай, не! Кой иска луканка? Братче, какво дам ти по 50 лева да купувам ти гласове? Купони с луканка! Това не го разбраха, макар е. Ето, че се задава училище Христо Ботев и те са се готвили се. Христо Ботев! Няма бира! Няма бира! Сега разбрах тази госпожа, що е толкова намръщена. Защото няма бира. Може ли една усмивка? Благодаря, жестоко. Ето, усмихна се. Давай бирата! Ако чакате бира, няма. Давайте напред смело. Абе, Дани, как не за интервю на един мъж, бе? Андрея Светле знаеше, че са държавен шампион и вице-европейски шампион през 2023 в мажоретната дисциплина. Аплодисменти за Гавриела Давидова, техния ръководител. Давайте, обичам, ние сме. Колега, Тонов и корепетитора Елка Тонова. Всяка година обединява репертуара си с най-атрактивните и интересни неща. Те са хит в цялата Русенска област и страната. Залага примка, ала Киро сам се дъне и наяве стигна. 20 дневно да го стигне, ама няма нужда. Киро сам им се дебне и се превъзбужда. Що само на мен ги дадете, ги чета тия неща, бе? Има ли тромби? Има тромби. Някаква тишина настана, не ми се целува хората. Ма как няма да настане? Къде ние не успя да ги смути? По време на изборите не пекоха тимапчета и партньори, пописваха категориите, губиха част от тях. Най-накрая карнавала, брате! Благодаря! Каква кола?
Обърнете внимание каква любов кипи в тъмната стайчка. Забелязвам вече, че влизат по трима. Докато се заглеждаме в изборите, защото това е ново начало с стара консули. Никакъв санитарен контрол не може да спре шиши. Сега ще направя най-големия фокус. Гледай как изчезвам. Опа! Шиши се! Това са избори по български, брат. С множество награди за техните класически и тематични танци. Хайде да чуем вашите бурни аплодисменти за танцова школа Лиана. Още една от гордостите на Габрово. Страхотни сте. Давай, гърми! Приказно училище на добродетели Райчо Каролев. В цялата си прелест тези млади дами и господа сформират за другата на пръстена, която се бори с мрачния властелин на насилието Саурон. Разговор на Толкин. Посланието е, че агресията, властта и материалните придобивки не си заслужават. Хората са интересни същества. В свят, изпълнен с чудеса, те измислиха скуката. Или прачет. Курс беше организиран в Габрово. Този път обаче те са похапнали малко повече и за това изглеждат ето така. Светло, къде си? На теб костюм не ти трябва! Че виждам товарищ Путин. Това е поредната специална кинетична карнавална картина по идея на Карикатрим, чий да е, руски е. Сега нашият президент се включва за гимнастик. Да. Президента отгоре гимнастицира. А сега ще видите колко впечатляващи са следващите магиосници от училище Иван Вазов. Следва истински карнавален Хогвартс. Хари Потър и Орденът на Феникса да сочват пръсти срещу шутията в обществото и успяват да я маестро музика. Хайде, момчета и момичета, дигайте високо митлите и пръчките и да омагьосваме всичкото зло. Аплодисменти за тези млади красиви хора! Безкрайно много са турнетата им във Франция, Италия, Чехия, Румъния и Гърция. Отличени са от Съюза на българските и музикални дейци с високото отличие Златна лира. Златна лира е нещо като златна водка, ама лира. Много комара, не сме да... Ако тази вечер на сцената ще се появяват изпълнители от Румъния и Сърбия, то румънците и румънски комари, които имат смелостта да раздават на публиката репеленти. Сърбили ли вече? Я гледай, Първо основно училище Рам Василев. Старали да направят репетиране при страната на чудесата. В нея да няма агресия, да няма фалшиви избори, да има само обич към България. Аплодисменти за тези сладори от основно училище Рам Василев Габрово, които са пресъздали
допускат края на прехода, когато червени и сини се прегърнаха. 30 години воюваха, показваха колко по-лоши са едните от другите, а сега направиха прави.